Здравейте! За днес гръцки омлет. По какво се различава от българския? Сега ще разберете. Рецептата за този гръцки омлет е изключително лесна и интересна. Аз я имам от Павел Бани, от Лели Ринка. Защо? Тя е живела над 20 години в Атина, готвила е на много хора и семейства. И тя ми разказа, че там омлета го правят, като станат картофки, пържени или от печеното пиле, гръците ги смесват с яйчица и слагат. Аз когато го опитах този омлет, останах очарован от вкуса. Наистина, едно от най-вкусните ястия с яйца остана като спомен в мен от този омлет. Искам да ви го покажа, защото рецептата е много лесна и за криза, и за пиршество става. Понеже сега нямам останали картофи, ще трябва да си спържа, което е единствения, може би по-тежък и отнемаш време елемент. След като съм обелил картофа, го режа на филийки, а след това всяка филийка на пръчици. Така както се прави за пържени картофи, по домашния метод. Като сложите картофите по този начин на филийки, много лесно се режат пръчици. Ето първите пръчици, ето и следващите. Затопляте олиото, без значение дали пържим в фритюрник или на тиган, и пържим докато станат готови. Добра идея да ги подсушите преди да ги сложите, защото това помага картофа да стане по-хрупкав. Но предвид факта, че ще го правя на омлет, тази стъпка може да я пропуснете, но при всички положения не е излишно, защото пък олиото ще започне да пръска. Затова подсушете картофа или с кърпа, или с салфетка, кой с каквото си има. За да сме сигурни, че олиото е достатъчно затоплено, вземате картоф, топите го и започва образуването на балончета. Значи температурата е достатъчно висока. С други думи, до 180 градуса. Слагам картофките и изчаквам да се изпържат. Гарнитурата е готова, но в случая картофките са основният продукт за нашия гръцки омлет. Пак казвам, идеята е, когато останат пържени картофки, защото понякога се случва да опържиш повече, отколкото можеш да изядеш, как да ги опозотуриш, защото студения пържен картоф на никой не се харесва. С 3 или 4 яйца, според големината на тегана, ще се получи чуден омлет. Разбивам ги тук, в тази купа, и това, което е характерно за този омлет, е тиган. Разбърквам малко сол и малко риган. Ригана, можем да кажем, е една от националните подправки на Гърция. Слагат го навсякъде в Гърция. На пилешко месо, на риба. И в България много обичам, особено в източните Родопи. В Кърджалийско съм опитвал много вкусни яденета с много риган. След като разбих всичко това, остава да подготвя тигана за омлет и да довършим започнатата вечеря. И разбира се, че мазнината, която ще използвам, е зехтин. Ей така, поливам и затоплям леко тигана, защото знаете правилото, зехтина при висока температура над 150-60 градуса вече е вреден. Като се затопли зехтина, първото, което ще направя, е да сложа картофите. Преди това обаче щипка сол и върху тях, за да имат повече вкус. Това е характерно, картофките да се солят след като се изпържат. Първо ги слагаме, а отгоре заливам с яйцата. И на ниска температура печете омлета. Повечко картофки спържих, ще сложа още едно яйце. Ще го направя с 4 яйца. Така със сигурност ще стигне за 2 порции. И сега на средната степен на котлона изчаквате. Периодично правите дупчици, така че да може да се изпече яйцето равномерно. Натискам добре картофките в яйцата, за да станат едно цяло. След като видите, че ето тук яйцето вече се е захванало, то става твърдо, това е нормално, започвате да правите само и такива дупчици. Вариант 2 е така, както аз ползвам тиган с метална дръжка, да го сложа във фурната и да пусна на горно печене, за да довърша сготвеното. Омелета ме патата! Така го наричат гърците това прекрасно ядене. Сега го слагам тук в чинията за сервиране. Наистина е много вкусен, горещо го препоръчвам, защото е една наистина бърза и много ефектна вечеря и всички го обичат. И накрая, както те казват, кали орекси! Приятен апетит!
До следващия път в YouTube с още интересни и лесни рецепти. Чао!